Протимо. Какво прави там? Тука са имали вард ли бе? Костюм къде е? Тука. Аз ти кажа, че там. What the fuck? Ще ли бе? Сега къде отиде? Добре. А, не, ще оживя. Той има бойна. Хуквам го. Good enough. Взимаше. Найс. Бега. I'm sure my parents would be proud. Няма мана. О май гад, fucking. Башо го убийте. Давайте! Айде! Не ренгър. Оп, имам 6-то ниво. Охо, аз виждам някой, който отива на топ. Идвам в зарето. Тя сигурно има отново тимейт. Найс. Нямаш ултимейт. Явно. Не бе! То малко да. Идвам. Не! Вито се! Топетимо. Някъде е тука. Не, Чакам просто да се не е покажа. тук. Ще му убий съм преметил. Папа. Брат, аз просто сайстепнах, Jesus. Да, хора, вижте хлебо. Аз тук не съм ръден, не мога да го таковам. Хард пак няма ултимейт, ще го изплува. Идиот. Холи ли тия гътроват, what the fuck? Що, тя Охо, тук ще ето се го. рекона, да? Няма да го синеш. Найс, бех харес така. Охо, аз виждам едно Тимо. What? Не си бех харес така. Не, Извинявай. My bot. така ми е. Идва Флаш, Тимо. арето аз съм мъртъв. Вау, това е нереално, че също ме хвана, what the fuck, окей. Fuck you. Ако дабълниш... Ако импаното дабълниш... Съжалявам. Нямам Махаш бленда. Ти ма спаси. ни. Не ми удари, а? Окей, найс. What? Това да служаш. Телепорт? Да се използва телепорта? Без никаква причина. Така е. Тя си използва телепорта без никаква причина. Имото. Ето там.
Okej. Oh fuck. How about? I'll keep set. Ja. Så. Ah. Gotcha. Те са всички тук ли бе? Какво направих? Better for my Убих тоя. Що направих? Дали бе? Беше го взеха. Не, what? Добре, бяха там и не го взе... Окей, брат, са някъде на си не игра, брат. Опа, бързо. То сме шотдаун. Окей, добре съм. Някак си. Ой, Я, бра. Работи. Jesus Christ. Let me breathe, bro. Мисля, че мога биша, ме добре, дай. Освен. Или бързо го убиваш. Неп. Така, найс. Успях да го убити. Скръжаем към тази камара, тя няма ултимейт, няма ултимейт. Oh, don't go. Найс. Не, върни се, къде отиваш? Идвам. О, не идвам. Да. Амах привет. Набие го ту. Взех дракона. But that's about it. Събрахме просто. Yep. My bad. Sorry.